Какво ден продължава, уважаеми зрители? Кристина Петкова от Продължаваме промяната Демократична България на пряката ни линия пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, госпожо Петкова. Здравейте. Гласувано бе днес официално оставката на Христо Иванов като народен представител. Какво следва от тук нататък? Имаше доста сериозни сблъсъци, словесни, неприятни за ухото при всички положения. Какво се случва с Продължаваме промяната Демократична България? Вървят ли ни процеси на равносметки? Радан Кънев даде едно много-много любопитно интервю пред Българското национално радио за парзалката, която е намазана и как коалицията се парзаля стремително надолу. Очевидно не работи както трябва. Резултатите го показват. Има ли такъв разговор при вас? Има разговор за равносметка. Той продължава да тече и в момента. Аз смятам, че ние си научихме урока и разбрахме какво ни казват нашите избиратели. Отредиха ни ясно мястото на опозиция, показаха ни в какво сме сбъркали и ни дават възможността ние да коригираме своето поведение и своите послания, така че да достигат наистина до нашите избиратели в тяхната максимална степен. Иначе да, чухме много грозни слова в пленарна зала. Аз това поведение никога не можах да го разбера. Каква му е целта? В крайна сметка господин Иванов изразява своята свободна воля, а пък неговия акт беше използван за политически театър. Съществува ли вариант, в който коалицията Продължаваме промяната Демократична България се разпада? За мен не съществува вариант, в който коалицията Продължаваме промяната Демократична България се разпада. Това е коалиция, която за първи път от 2001 година насам обединява в максимално широка степен демократично мислещите хора, дясната общност в България. Да, ние направихме редица грешки, които трябва и можем да си признаем, да посочим къде сме сбъркали и да се изправим с лицата си пред хората, да поискаме прошка и мандат с доверие, ние да коригираме своите грешки. Какъв знак за вас вътре, за хората, вече говоря и в чисто човешки, а не само чисто политическия план, е оставката на Христо Иванов, който подавайки я на онзи брифинг заяви, че това е извинение към избирателите и същевременно пък резултатите ги приема като присъда и не може да си позволи да остане лидер. И нещо повече, няма дори да се кандидатира отново за лидер. Той ще напусне активната политика, но ще остане на терен да помага. Нещо подобно беше казал той. Как продължавате от тук нататък? Къде ще е стожера за правораздавателната реформа? Ние все още не знаем кога ще имаме нов главен прокурор. Не знаем кога ще се преизберат нови членове на вече прокурорски съвет, съдийски съвет. Изобщо тази тема къде е? Кой ще води? Тази тема е водеща за нас и остава наш приоритет без значение от оставката на господин Иванов. Така че ние държим на своите приоритети. Виждате новото мнозинство в парламента. Ние ще се настояваме вече като опозиция мнозинството да поеме своята отговорност и да върне работата на събранието в обществения дневен ред. Ако третия мандат президента Трумен Радев реши да връчи на вас като трета политическа сила по големина. Разбира се, пак повтарям, изборът на президента, на кого ще връчи третия мандат, но ако влезем в хипотезата, че го получите вие, как ще действате? Трябва да ви кажа, че по-скоро нагласата ни е да бъдем опозиция. Наистина, защото се съобразяваме с волята на хората. Това значи, че ще го върнете неизпълнен или? Не означава това. Означава, че в България има редица проблеми, за които ние няма да си затворим очите. Защото ние сега можем с вас да прекараме останалите 5 минути и да разсъждаваме хипотетично, ако президента връчи третия мандат на нас, какво би станало. Но аз искам друго да ви кажа. Виждате ли какво се случва в момента с службите в България от страна на служебното правителство? Тихомълком, след като минаха изборите, каквато роля, впрочем, е основната и ключовата на едно служебно правителство, те какво направиха вчера? Чистка. С думи прости казано, това е.
Аз съм пуснала още вчера две питания, устни въпроси до служебния премиер Главчев, в които искам да разбера не само аз, но и обществото, какви са мотивите и професионалните, и законовите да бъдат освободени тези хора, които бяха освободени вчера. И сега ви връщам отново. Еднолично. И сега ви връщам. Разбира се, че ще проследим този въпрос. Симптоматиката е позната. Въпросите това е големия стоят. Проблем. Отговори не се получават. Заявките за реформи също са на масата, обаче без никакъв резултат. Ние се опитахме. Ние, ако трябва да се върнем в миналото... Аз не ви обвинявам и не казвам дали сте опитали или не сте. Връщам ви обаче на моя въпрос, защото вие казахте по-скоро ще сме опозиция. Да, ама като получавате мандат, вие вече получавате мандат, възможност да управлявате. Тоест, вие няма как да върнете изпълнен мандат и да сте опозиция. Вие тогава ще сте управляващи. И затова ви питам дали ще върнете неизпълнен мандата. Ма топката е в полето на първите две политически сили. Така де, но отговора, който търси от вас е към вашите избиратели, защото тя процедурата е с три мандата. Първи, ако не стане, втори, ако не стане, стигаме до третия. Нашите избиратели ясно показаха мястото, на което искат ние да бъдем като парламентарна група и като коалиция. Да, хипотези има много, но тук отговорността е на първите две. Не да си измиват ръцете с нас. Защото ние в 49-тото събрание направихме всичко по силите си и това беше една от основните ни грешки, че ние поехме да носим цялата отговорност с 63-ма депутати. Няма да повторим тази грешка. Първите две политически сили по резултат, прощавайте, да поемат своята отговорност. Виждаме вече, че имат възможност за патерица от страна на ИТАНА, съдейки по гласуването преди малко за председател на Временната комисия за изработване на правилника за организацията и дейността на Народното събрание, хипотетично биха могли явно да ползват и гласовете на новата формация в парламента величие. Така че въпросът не е към нас. Не, въпросът стои и към вас, защото вие сте потенциалните получатели също на трети мандат. Затова прощавайте, въпрос има и към вас. А защо зачеркваме първи и втори мандат? Не ги зачеркваме. Не, изобщо не ги зачеркваме. Преди малко имах разговор с Станислав Балабанов, може да погледнете и да разберете, че всъщност изобщо не ги зачерквам. Питах ги тях хиляда пъти, какво става сега, вчерашното гласуване, означава ли, че са златен пръст, патерица, ще влизат ли, няма ли да влизат в тази конфигурация. Но има и въпроси, разберете и към вас. Аз не казвам, че няма въпроси към нас. Аз казвам, че преди да бъдат задавани въпросите към нас, трябва да бъде изчерпана процедурата с първия и втория мандат. И за мен би било изключително проява на безотговорност към държавата, ако ГЕРБ, СДС, впоследствие и ДПС не подходят отговорно към този процес. Благодаря ви, госпожо Петкова, за този разговор. Доскоро в общи линии ще наблюдаваме и другата седмица как ще продължи работата на парламента. Кристина Петкова от Продължаваме промяната, Демократична България.